На това кръче, аз е сега. Точно. Сега, дигам се на това. И едно, две. Едно, две. Лявата, дясната. Лявата, дясната. Сменяй, ели, ръчички, сте. Обръщаме се към огледалата, да го направим. Сега, ели, сега, ели, сега, на дясното кръче, лявата. Так, лявата. Дай сега, на къде ми е лъч. А, сега, дигам се на полупалци. И лявата, дясната. Лявата, дясната. Едно, две, едно, две.